Здравейте! По случай местните избори в район Искър в София се чух с кандидат кмет от политическа партия Възраждане Димитър Драганов, който е мой дългогодишен приятел. В нашия разговор той ме покани на место и ми предложи да ми разкаже какво би променил. Да чуем от него. Това, което бих променил в квартала е квартала да бъде най-вече чист. Намираме се в момента пред квартал Абдовица, която е част от район Искър. Тук на това място много години наред имаше сметище за автомобилни гуми, което районната администрация се правеше, че не вижда. Макар че тук има главен път, по който минават изключително много автомобили всеки ден. Чрез наш сигнал към подходящите институции, това място беше почистено след дълги години. Освен това сметище, сме почистили също едно незаконно сметище срещу гара Искър, както и още едно сметище на улица Канала в Дружба. И ще продължим да правим това. Така че ако искате район Искър да бъде чист, гласувайте за мен с номер 4.